Здравейте! Днес давам началото на една много интересна и обучителна поредица. През следващите месеци ще качвам само видеа с факти за едни от най-големите и най-интересните държави в света. За първото видео съм избрал държавата Бразилия. Ако подобно съдържание ви харесва, то можете да се абонирате за канала ми. Това ще означава много за мен. Благодаря ви, а сега нека започваме. Бразилия е най-голямата държава в Южното полукълбо, но в света се нарежда на 5-то място. В нея живеят над 208 милиона души, което автоматично я прави 6-та по население държава в света. Тя граничи с всички държави в Южна Америка, освен Еквадор и Чили. В нея се говори на португалски език, а не на испански, защото преди е била португалска територия. А знаехте ли, че всеки цвят от знамето на Бразилия има своя неповторима символика? Зеленото символизира горите на Амазония, жълтото разнообразието от природни ресурси, а синьото небето над Рио де Жанейро на 15 ноември 1889 година, когато Бразилия е обявена за република. Мотото им се превежда буквално като ред и прогрес. Интересен факт е, и откритата река, която тече на 4 км под Амазонка, тя има широчина равна на около 300 км. Бразилия става първата държава, която забранява употребата на солариуми поради здравословни причини. Националната им напитка се казва кашаса, която представлява ликьор от захарна тръстика.